Нека да видят Витоша Бистрица от кого се е страхувал днес. Ето това са нашите страшни деца. Това са страшилищата за всички отбори. Ето го. Благодарим на всички участници, представители на спортните клубове на ЦСКА. Да пожелаем успех, водещи световни олимпийски титли и да прославят славата на България по цял свят. Само ЦСКА! Скъпи армейци, днес на тренерната българска армия излизат дълбоко на ЦСКА в червено и черно. Ето и съставите. За ЦСКА в червени екипи. На вратата с номер 12 Стоян Колев, номер 3 Кирил Зинчев, номер 26 Никола Борисов, номер 6 Александър Браников, номер 21 Виктор Райчев, номер 5 Иво Иванов, номер 8 Борис Галчев, номер 23 Владислав Озунов, номер 18 Радой Божилов, номер 7 Момчил Цветанов и номер 24 Костадин Казунов. Отбора на ЦСКА в черни екипи. Номер 1 Анатолий Господинов, номер 17 Милен Хикарин, номер 19 Милен Манчев, номер 4 Божидар Чорбаджийски, номер 15 Лъчезар Стоянов, номер 13 Йордан Йорданов, номер 14 Самир Аяс, номер 16 Петър Витанов, номер 11 Павел Голодов, номер 22 Николай Цветков и номер 9 Преслав Йорданов.